Камък и дърво се пукат от студ, а той пее и все е весел. В малка мелница, където утро хъшовско зазаря, едро тежко жито свети в шепите на мелничаря. Значи, освен в градовете, той прави такива комитети и по манастирите. И в Троянския манастир става. И тогава с своите придружители се отбиват в една кръчма на дядо Аким Дренски в Дрянската махала. Живял преди много години България славен герой, на мирната наша родина обрекал живота си той. Нарекли го Дренски, защото полунски усилен и смел, безстрашно се борил с злото, след себе си всички повел. Апостоле, от теб се учим всички, апостоле, ти принеси за нас България, за теб била е всичко, България е всичко и за нас. Твоето тефтерче и аз ще запиша своята детска и горда въздишка. Ленски завинаги подвиг остава, ние се спираме, той продължава. Вятърът в дъските удря, камък и дърво се пукат, а се лее песен луда, свети слънчев ямурлукът. И ако в студена заран нейде с песента останем, той с апостолската вяра ще ни стопли и нахрани.